Втора част. Леско. 21. Март 1989 година. Вашингтон, окръг Колумбия. Съзнанието на Алън Мърсиър се изпълваше с чувство за безпомощност, дори до някъде с страх, докато работеше късно през нощта над куп военни препоръки, свързани с националната сигурност. Не можа да не се запита дали новият президент е способен да вникне в реалностите на живота. Обявяването на национален банкрут, независимо до каква степен се нуждае страната от този акт, означаваше да си навлече обвинение в държавна измама. Мърсиър се облегна назад и разтърка уморените си очи. Нямаше ги вече простичко написаните на пишеща машина и на висококачествена хартия предложения и предвиждания. Сега те се бяха превърнали в решения, засягащи милиони хора от плът и кръв. Изведнъж се почувства безсилен. Въпроси с огромни последствия се простираха отвъд погледа и разбиранията му. Светът, правителството бяха станали прекалено сложни, за да бъдат контролирани от шепа хора. Той се виждаше пометен от приливна вълна, която препуска стремглаво към скалите. Унинието бе прекъснато от помощника му, който влезе в кабинета и посочи с ръка телефона. Търси ви доктор Клайн, сър. Здравей, Рон. Както разбирам, и на теб не ти стигат часовете на деня. Прав си, отвърна Клайн. Помислих си, че може би ще искаш да узнаеш как се натъкнах на следа от скъпата ти до потопна играчка. Каква е тя? Не мога да ти кажа. Никой наоколо няма ни най-малката представа. Бъди по-ясен. Парите наистина са дошли в Министерството на енергетиката. Но после веднага са били насочени към друга правителствена агенция. Коя агенция? Националната агенция за подводни и морски изследвания. Мърсиър нищо не отговори. Мълчеше и размишляваше. Там ли си, Алън? Да, извинявай. Изглежда ние сме били само посредници, продължи Клайн. Щеше ми се да ти дам повече информация, но това е всичко, което открих. Струва ми се доста завуалирано, отвърна замислен Мърсиър. Защо министерството ви тихомълком ще прехвърля такава огромна сума на агенция, която се занимава с морски науки? Не мога да ти кажа. Да наредя ли на хората си да продължат проучванията? Не, по-добре аз да ги поема. Сондаж от неутрален източник може да вдигне по-малък шум. Не ти завиждам, че ще кръстосаш сабя с Сандекър. А, да, директора на Нюма. Никога не съм го срещал, но съм чувал, че бил доста сприхав. Аз го познавам, рече Клайн. Това определение е меко казано. Опънеш ли му кожата върху вратата на обор, гарантирам ти, че половин Вашингтон ще ти поднесе медал. Казват, че бил добър човек. Той съвсем не е идиот. Избягва политиците, но поддържа подбрана компания от тях. Няма да се поколебае да те настъпи, подяволите тия торпеда и от той род, само и само работата да бъде свършена. Никой, който е предприемал битка с него, не е излязъл победител. Ако имаш зли помисли в негова посока, предупреждавам те, че трябва да си готов с необходимите доказателства. Невинен до доказване на вината, подметна Мърсиър. Освен това е много труден за откриване. Почти никога не отговаря на телефонни съобщения, а и рядко стои в кабинета си. Ще измисля начин да го притисна в ъгъла, каза уверено Мърсиър. Благодаря ти за помощта. Няма за какво, отвърна Клайн. Успех. Имам чувството, че ще ти трябва. Отворена фигурна скоба Инк. Вторац Хаст PNG. Затворена фигурна скоба. 22. Всеки следобед точно в 4:05 адмирал Джеймс Сандекър, главният директор на Националната агенция за подводни и морски изследвания, излизаше от кабинета си и взимаше асансьора за свързочния отдел на 10-ия етаж. Беше дребен човек, висок малко над 1,50 м, с грижливо подстригана рижа брада и същия цвят гъста коса, която вече даваше признаци за побеляване. 66 годишен, той пръщеше от здраве. Поддържаше стегнато тяло, като намаляваше дневните дози витамини и чеснови хапчета, допълвайки ги с 10-километрово тичане сутрин от апартамента си до високата остъклена сграда на главното управление на Нюма. Той влезе в огромната, отрупана с апаратура свързочна зала, която заемаше 140 квадратни метра площ и се обслужваше от екип от 45 инженери и техници. 6 изкуствени спътника, изведени в орбита над Земята, свързваха агенцията с метеорологични станции, океанографски научно-изследователски експедиции и стотици други морски проекти в действие по целия свят. Директорът на свързочния отдел вдигна поглед към влизащия Сандекър. Господин адмирал, в прожекционна зала, ако обичате. Сандекър потвърди с рязко кимване на глава и влезе в малко помещение, което приличаше на кинотеатър. Потъна в мекия стол и търпеливо зачака образът на екрана да дойде на фокус. След малко от екрана го загледа с пронизителен поглед висок като върлина мъж, намиращ се на разстояние 4800 км.
Косата му беше черна, а усмихнатото му лице приличаше на скала, която предизвикваше океанската вълна да се разбие в нея. Дърк Пит седеше на наклонен назад стол, качил неприлично крака върху електронното командно табло. Той вдигна ръката, в която държеше отхапан сандвич, и махна безцеремонно. «Извинявайте, адмирале, но ме хващате посред закуската. Ти никога не си държал на официалностите», измърмори добродушно Сандекър. «Какво те прихвана сега? В това недоносче е по-студено, отколкото в ректума на полярна мечка. Изгорихме цял тон калории, за да го поддържаме топло. Леско не е туристически кораб». Пит остави сандвича на страна. «Може и да не е, но при следващото пътуване екипажът ще изрази признателност, ако бъде помислено малко повече за отоплителната система». «На каква дълбочина си?» Пит погледна към един уред. «На 223 метра. Температурата на водата е градус и половина. Не може да се каже, че условията са подходящи за игра на водна топка. Някакви проблеми?» «Никакви», отвърна Пит, все тъй усмихнат. «Леско се държи като истински джентълмен». «Изоставаме с времето», отбеляза с равен тон Сандекър. «Всеки момент очаквам да ми се обадят от президентския кабинет, за да ме питат докъде сме стигнали. Ние с екипажа ще се навъртаме наоколо, докато изразходваме горивото. Нищо повече не мога да ви обещая, адмирале. Някакви следи от минерали. Минахме над огромни находища на желязо, на промишлено добиваеми уран, тори, злато и манган. Над почти всички видове минерали, само не и над първоначалната ни цел. Геологията все още ли изглежда обещаваща? Индикациите се увеличават, но няма нищо, което да прилича на разместени пластове, седловина или солни куполи. Надявам се да се натъкнете на стратиграфен разсет. В него има най-голям потенциал. Леско не може да произвежда доходоносен пясъчен нанос, адмирале, може само да го открива. Не че искам да сменя темата, но поглеждай по-често в огледалото за обратно виждане. Няма да мога да те отърва, ако навлезеш в чужда територия. Канех се да ви питам, какво ще стане, ако попреча на разни слушатели да триангулират видеопредаванията ми. Един кадър на 40 места. Моля, сър. Спътниковата съобщителна мрежа на Нюма има директен мост с 40 други станции. Всички те получават и мигновено ретранслират твоите предавания. Забавянето е по-малко от милисекунда. За всеки, настроен на тази предавателна частота, твоят глас и образ идва от 40 различни местоположения по земното кълбо. Но няма начин първоизточникът да бъде забелязан. Мисля, че мога да си живея с това преимущество. Оставям те с сандвича ти. Пит придаде на лицето си уверен вид и махна лениво с ръка. Сандекър изчака, докато фигурата на Пит изчезне от екрана, после стана и излезе от прожекционната зала. Изкачи двата реда стълби до компютърната секция и мина през охраната. В остъкленото помещение, разположен в страни от останалите тихо бръмчащи машини, един мъж с бяла лаборантска престилка преглеждаше купчина от компютърни разпечатки. Той вдигна поглед над рамката на очилата си и изчака адмирала да се приближи. «Добър ден, докторе, поздрави го Сандекър». Доктор Рамон Кинг му отговори вяло, с вдигане на молива си. Той имаше мрачно лице с светла кожа, издадена напред челюст и вежди като бодлива тел, този тип лица не отразяваха нищо и рядко променяха изражението си. Доктор Кинг можеше да си позволи да има кисела физиономия, той беше творческият гений, който стоеше зад разработката на Леско. «Всичко ли работи гладко?» опита да завърже разговор Сандекър. «Сондата работи безпогрешно», отговори Кинг. «Точно както вчера, както онзи ден и предишните две седмици. Ако нашето бебе започне да има проблеми с зъбките, вие ще сте първият, който ще бъде уведомен. Предпочитам добрата вест пред липсата на вест». Кинг избута на страна разпечатките и застана с лице към Сандекър. «Вие не само искате луната, ами и звездите. Защо продължавате с тази рискована експедиция? Леско е неопровержим успех. Той прониква до по-големи дълбочини, отколкото имахме правото да очакваме. Вратите на откритието, които ни отвори, поразяват ума. За Бога, престанете да увъртате и оповестете съществуването му». «Не», извика Сандекър. «Не и докато не ми се наложи». «Какво се опитвате да докажете?» упорстваше Кинг. «Искам да докажа, че той е нещо повече от претенциозно средство за откриване на минерали». Кинг нагласи очилата си и се залови отново да преглежда компютърните данни. «Не съм комарджия, адмирале, но тъй като вие поемате товара на риска върху раменете си, аз ще се присъединя към играта с пълното съзнание, че ще вляза в проклетия списък на Министерството на правосъдието като съучастник». Той замълча и се вгледа в Сандекър. «Аз имам законно придобити права над Леско. И аз, като всеки друг, искам да го видя как печели точки.
Но ако нещо се оплеска и ония момчета там, в океана, бъдат хванати като крадци нощем, тогава най-доброто, на което вие и аз можем да се надяваме, е да бъдем намазани с катрани овъргаляни в перушина, а после проклодени в Антарктика. А за най-лошото дори не ми се мисли. 23. Вашингтонската атлетическа общност гледаше подозрително на здравословния навик на Сандекър. Той беше единственият, когато виждаха да тича за здраве по тротуара с недопушена пура от типа на Чърчиловите, която неизменно стърчеше от устата му. На път за сградата на Нюма, в ранното навъсено утро, един закръглен мъж с смачкан костюм, седнал на пейката на автобусната спирка, вдигна поглед от вестника си. «Адмирал Сандекър, мога ли да поговоря с вас?» Сандекър се обърна от любопитство, но не позна съветника на президента по националната сигурност и продължи темпото си. «Обадете ми се да ви определя среща», изрече задъхано и равнодушно той. «Не обичам да прекъсвам крачката си. Моля ви, господин адмирал, аз съм Алън Мърсиър». Сандекър се закова на място и присви очи. «Мърсиър». Президентският съветник сгъна вестника и стана. «Моите извинения, задето прекъсвам сутрешното ви спортуване, но разбрах, че трудно може да ви хване човек за разговор. Вашият пост е по-висок от моя. Можехте просто да ми наредите да дойда в Белия дом». «Не се вманячавам в спазването на официалния протокол», отвърна Мърсиър. «Една обикновена среща като тази си има своите предимства. Един вид, да хванете плячката си вън от убежището й», рече Сандекър. «Подличка тактика. И аз я ползвам понякога. Според слуховете вие дори сте майстор по подличките тактики». За миг лицето на Сандекър пребледня. После той избухна в смях, извади запалка от джоба на анцуга си и запали остатъка от пурата. «Винаги разбирам, когато ме будалкат. Не ми направихте засада заради портфейла ми, нали господин Мърсиър? За какво ви е думата?» «Много добре. Надявам се да ми кажете нещо за Леско». «За Леско ли?» Адмиралът наклони леко глава, жест, който при всеки друг мъж би изразявал огромна изненада. «Очарователен инструмент. Предполагам, знаете за какво служи. Защо вие не ми кажете?» Сандекър свира мене. «Ами да речем, че това е нещо като лескова пръчка за откриване на подпочвена вода. Лесковите пръчки за откриване на подпочвена вода не струват 680 милиона долара на данъкоплатците. Какво по-точно искате да знаете? Дали съществува такъв екзотичен инструмент? Проектът Леско съществува и дори е страхотно сполучлив, бих добавил. Подготвен ли сте да обясните функцията му и сумата пари, изразходвани за разработката му? Кога? Възможно най-скоро. Дайте ми 2 седмици и ще сложа въпросното леско в скута ви в грижливо направена опаковка». Мърсиър не се хващаше толкова лесно. 2 дни. «Зная какво си мислите», заговори искрено Сандекър. «Но ви уверявам, че не се страхувам от скандал, далеч съм от подобно нещо. Имайте ми доверие поне 1 седмица. Просто не мога да смогна за по-малко време. Започвам да се чувствам като съучастник в ограбване чрез злоупотреба с доверие. Моля ви, поне 1 седмица». Мърсиър погледна Сандекър право в очите. «Боже мой», помисли си той, ама човекът наистина се моли. Съвсем не бе очаквал такова нещо. Той махна на шофьора, който беше паркирал наблизо, и кимна на Сандекър. «Добре, адмирале, имате исканата 1 седмица. Правите трудна сделка», каза Сандекър с хитра усмивка. Без да продума повече, адмиралът се обърна и продължи да тича към управлението на Нюма. Мърсиър наблюдаваше как дребният мъж става все по-малък в далечината. Като че ли не забелязваше, че шофьорът му стои търпеливо до автомобила, придържайки отворена вратата. Мърсиър стоеше като вцепенен, чувствайки как го обзема все по-засилващо се чувство, че го изпързаляха. 24. За Сандекър денят беше изтощителен. След неочакваната му среща с Мърсиър той се изправи пред Конгресната комисия по бюджета и до 8 вечерта изтъкваше целите и завоеванията на Нюма, призоваваше, а в отделни случаи изискваше допълнителна финансова помощ за операциите на агенцията. Това беше скучна бюрократична работа, която ненавиждаше. След лека вечеря в клуба на армията и военноморските сили той се прибра в апартамента си в Уотергейт и си наля чаша мляко. Събу си обувките и тъкмо започна да се отпуска, телефонът иззвъня. Нямаше да се обади, ако не се бе обърнал да види на коя линия го търсят. Червената лампичка на директната линия за Нюма мигаше тревожно. Сандекър слуша. «Рамон Кинг се обажда, адмирале. Възникна проблем на Леско. Повреда ли? Де да имахме този късмет?» Отвърна Кинг. «Системата ни заразви в калови нашественик. Напада ли нашия плавателен съд?» «Не. Значи е възможно да е някоя от нашите подводници», оптимистично предположи Сандекър. В гласа на Кинг се долавяше безпокойство.
Обектът поддържа паралелен курс, разстояние 4000 метра. Като че ли хвърля сянка на Леско. Това не е хубаво. Ще имам по-ясна представа за положението, когато компютрите дадат по-подробни анализи за нашия незнаен гост. Сандекър замълча. Отпиглът към ляко и потъна в размишления. Накрая рече. Обади се на охраната и им кажи да намерят Джордино. Искам го за тази работа. Кинг заговори колебливо. Джордино запознат ли е с? Той знае ли? Знае, увери го Сандекър. Лично аз го запознах с проекта от самото начало, в случай, че се наложи да замести Пит. Не е лошо да се разберете с него. Ще бъда при теб след 15 минути. Адмиралът затвори телефона. Най-големите му страхове започнаха да изплуват на повърхността. Той се загледа в бялата течност в чашата, сякаш можеше да извика зрителна представа на загадъчния плавателен съд, който дебнеше беззащитния Леско. После остави чашата на страна и забърза към вратата, забравяйки, че е по чорапи. Дълбоко под повърхността на Лабрадорско море, недалеч от най-крайната северна точка на Нюфаундленд, обгърнат в смразяваща тишина, стоеше Пит и изучаваше електронното показание на екрана на дисплея, докато неидентифицираната подводна лодка се движеше по край външните краища на обхвата на уреда на Леско. Изведнъж светна ред от данни и той се наведе напред. Само след миг обаче екранът потъмня, сякаш връзката се загуби. Бил Ласки, операторът на пулта за управление, се обърна към Пит и поклати глава. Съжалявам, Пит, но нашият гост е от срамежливите. Няма да застане на показ, за да го изследваме с локатора. Пит сложи ръка на рамото на Ласки. Пак опитай. Рано или късно той обязателно ще престъпи границата от към нашата страна. Пит мина през лабиринта от сложните електронни уреди на командното помещение, стъпвайки безшумно по покрития с гумена изолация под. След това слезе по стълбата на подолната палуба и влезе в стайчка, не по-голяма от две съединени телефонни будки. Седна в края на сгъваемото легло, разгърна едно хелиографно копие върху малко писалище и започна да изучава вътрешността на Леско. Подводна уродливост беше най-галевното определение, което му мина през ума, когато за първи път видя най-усъвършенствания изследователски плавателен съд в света. Той не приличаше на нито един от строените до тогава, чиято цел беше да кръстосват дълбините на моретата. Компактната форма на Леско граничеше с абсурда. Най-точно можеше да бъде описана като вътрешната част на самолетно крило, изправено на върха си и команден пункт на подводница, загубила корпуса си. Казано накратко, той представляваше дебело парче метал, което се движи в изправено положение. За тази необичайна форма на Леско си имаше причина. Самият замисъл беше огромен скок в подводната технология. В миналото всички механични и електронни системи се строяха съобразно пространствените ограничения на стандартния корпус във форма на пура. Докато алуминиевият кожух на Леско беше построен около компактната система от уреди. Колкото до удобствата на тричленния екипаж, те бяха малко. Плавателният съд се управляваше автоматично и се направляваше от компютърния мозъчен център в главната квартира на Нюма в Вашингтон, намиращ се на почти 5000 км. Какво ще кажеш за малко лекарство, за да изчистим паяжините в очите? Пит вдигна глава и погледна скръбните, зачервени очи на сам Куейл, електронния магьосник на експедицията. Куейл вдигна две пластмасови чаши и половин литрово шише, чието съдържание от бренди едва покриваше дъното му. Срамота. Възмути се Пит, едва сдържайки усмивката си. Знаеш, че разпоредбите на Нюма забраняват да се употребява алкохол на борда на научно-изследователските плавателни съдове. Не ме гледай така, отвърна с подправена невинност, Куейл. Намерих това дяволско нещо, или каквото е останало от него, на леглото си. Сигурно някой странстващ работник по конструкцията го е забравил. Чудна работа. Възкликна Пит. Куейл го погледна озадачен. Кое? Съвпадението. Пит пъхна рука под възглавницата и извади 100-грамово шишенце с уиски Белс и го вдигна. То беше наполовина пълно. Странстващият работник по конструкцията е оставил подобно нещо и на моето легло. Куейл се усмихна и подаде чашите на Пит. Ако ти е все едно, ще оставя моето за лек срещу ухапване от змия. Пит наля в двете чаши и подаде едната на Куейл. После седна отново на леглото и бавно заговори. Какво е твоето заключение, Сам? За нашия неуловим посетител? За същия, отвърна Пит. Какво го възпира да се доближи и ни огледа хубаво? Защо му е тази игра на котка и мишка? Куейл отпи една здравословна глътка уиски и свира мене. Вероятно конфигурацията на Леско не може да се изчисли от системата за разпознаване на подводницата.
Няма съмнение, че шкиперът и ще се свърже с командното си в главно управление да пита дали да направи преглед на подводен плавателен съд в неговата патрулна зона, преди да ни спре и ни състави акт, задето сме навлезли в чужда територия. Кое допи питието си и загледа скупнеш шишето. Имаш ли нещо против втора глътка? Не, пини си. Коел си наля щедра доза. Ще се чувствам в по-голяма безопасност, ако успеем да лепнем етикетче с името на тия момчета. Те няма да навлязат в обхвата на нашето сканиране. Не мога обаче да разбера едно, как успяват да се движат по точен контур. Имам чувството, че се потапят и издигат към повърхността, за да ни се подиграят. Не е някакво чудо, каза Коел и намръщи лице, когато уискито опари гърлото му. Техните трансдуктори измерват нашите осезатели. Те знаят, в границите на няколко метра, къде заглъхват сигналите ни. Пет седна и присви очи. Да предположим. Само да предположим. Той не довърши мисълта си. Напусна кабината си почти тичешком, изкачи стълбата и влезе в командния пункт. Коел отпи още една глътка и го последва. Само че без да тича. Има ли промяна? Попита Пит. Ласки поклати глава. Неканените продължават да си играят на криеница. Започни бавно да потъмняваш нашите осезатели. Може и да успеем да ги приближим към нас. Стъпят ли в двора ни, нападни ги с всички възможни уреди, които имаме. И очакваш да прилъжеш ядрена подводница, управлявана от първокласни професионалисти, с трикове като за детска градина? Не можеше да повярва Коел. Защо не? Простодушно се усмихна Пит. Залагам противозмийското си лекарство за твоето, че ще се хванат на въдицата. Коел го загледа като търговец, който току-що е продал крайбрежен парцел в пустинята Гоби. Дадено. През следващия час те продължиха обичайната си работа. Контролираха уредите и проверяваха съоръженията. Накрая Пит погледна часовника си и махна към Ласки. Системите, на разположение, нареди той. Системите, в готовност, потвърди Ласки. Добре, пипни негодника. Устройството за данните пред тях се съживи и на екрана се появи изображението на далечина. Контакт, 3480 метра. Курс, Пеленг 108. Скорост, 10 морски възела. Захапа въдицата. Коел не можеше да скрие възбудата в гласа си. Хванахме го. Пълна дължина, 76 метра. Ширина приблизителна, 10.7 метра. Предполагаема подводна водоизместимост, 3650 тона. Мощност, един ядрен реактор с водно охлаждане. Предназначение, да открива и унищожава противника. Флаг, САЩ. Той бил наш. Въздъхна с облегчение Ласки. Е, поне сме сред приятели, смънка Коел. Пит гледаше напрегнато. Още не сме излезли от гората. Нашето дебнещо приятелче промени курса си на 076, увеличава скоростта, предаде данните от екрана Ласки. Сега се отдалечава от нас. Ако не бях запознат с подобно нещо, обади се замислен Коел, щях да кажа, че той се готви за нападение. Пит извърна поглед към него. Говори по-ясно. Преди няколко години бях член на конструкторски екип, който разработваше подводни оръжейни системи за военноморските сили. Тогава научих, че подводницата изтребител захожда бързо към фланга и се отклонява от целта, преди да изстреля торпедо. Все едно, че стреляш през рамо с барабанния си револвер в някой негодник, както препускаш в галоп, напускайки града. Добро сравнение, призна Коел. Съвременното торпедо е натъпкано с ултразвукови, топлинни и магнитни датчици. Изстреляно веднъж, то подгонва целта с безбожна упоритост. Ако я пропусне първия път, започва да кръжи около нея, докато направи контакт. Ето защо разбере ли майката подводница, че целта има оръжие с същия капацитет като нейния, отрано се отдалечава от мишената и се измъква. По лицето на Пит се изписа загриженост. На какво разстояние сме от дъното? На 130 метра, отговори Ласки. Пит изобщо не можеше да свикне с метричната система. По навик изчисли показанието на около 750 фута. А профилът какъв е? Изглежда неравен. Има оголени скали, някои от които достигат височина 15 метра. Пит се приближи до масичката на стереореда и огледа една карта на морското дъно. После каза. Превключи на претоварване и ни спусни. Ласки го погледна очудено. В командния пункт на Нюма няма да им се хареса, че срязваме юздите им. Ние сме тук, а Вашингтон е на 4800 км от нас. Смятам, че е най-добре ние да направляваме плавателния съд, докато разберем пред какво сме изправени. Коел изглеждаше смутен. Ама ти нали не мислиш сериозно, че ще бъдем нападнати? Докато съществува 1% вероятност, нямам намерение да я пренебрегна. Пит кимна към Ласки. Спускай ни. Да се надяваме,
че ще можем да се загубим в геологията на морското дъно. Ще ми трябва хидролокатор, за да не заоръв в някоя скала. Поддържай автоматично съпровождане на подводницата, нареди му Пит. Използвай прожекторите и телевизионните монитори. Ние ще гледаме с невъоръжени очи. Това е лудост, обади се Куейл. Да не мислиш, че ако се движехме близо до бреговете на Сибир, руснаците ще се поколебаят да ни сритат там, където най-боли? Света Богородице! Ахна Ласки! Пит и Куейл се смразиха на място и очите им изведнъж се изпълниха с страха на преследвани хора, когато зачетоха светещите зелени букви на екрана на дисплея. Аварийно обстоятелство, критично. Нов контакт, Пеленг 193. Скорост, 70 морски възела. Състояние, предстоящо сблъскване. Време до контакта, 1 минута, 11 секунди. Стана тя, каквато стана? Прошепна Ласки с поглед на човек, видял гроба си. Те са изстреляли торпедо в нас. Джордино можеше едва ли не да надушва предстоящото и когато на хълта в командния пункт, го видя в очите на доктор Клайн и адмирал Сандекър. Нито един от двамата мъже не помръдна, дори не отмести поглед към влизащия смугъл, дребен италианец. Цялото им внимание бе съсредоточено в огромния електронен екран, заемащ цяла една стена. Джордино бързо хвърли поглед и осмисли показанието за надвисналата опасност. Обърнете посоката им на движение напред, рече той със спокоен глас. Не мога, вдигна безпомощно ръце Кинг. Те са превключили на претоварване. Тогава им го кажете. Внезапно повиши глас Джордино. Няма начин. Думите на Сандекър прозвучаха напрегнато и глухо. В телефонната връзка от свързочния спътник има срив. Направете връзка чрез компютрите. О, да, смънка Кинг и в очите му се появи слаб проблясък на разбиране. Все още мога да командвам изхода им на данни. Докато Кинг говореше в уреда, който препредаваше съобщението към Леско, Джордино наблюдаваше екрана и броеше секундите на курса на торпедото. Пит те очаквал, отбеляза Сандекър, посочвайки с брадичка към екрана. И тримата изпитаха кратко облегчение, когато настъпателната скорост на работещия под вода съд започна да намалява. 10 секунди до контакта, съобщи Джордино. Сандекър грабна телефона и закрещя, разтрепервайки дежурната телефонистка. Свържете ме с адмирал Джо Кемпър, началника на военноморските операции. 3 секунди. 2. 1. В стаята настъпи мъртва тишина. Всеки се страхуваше да продума, пазеше се да не бъде първият, изрекал думи, които може би щяха да станат епитафия на подводния плавателен съд и екипажа му. Екранът остана черен. После индикацията отново се появи. Не улучи, въздъхна тежко Кинг. Торпедото мина на 90 метра зад него. Магнитните датчици нямат силно действие върху алуминиевия корпус на Леско, отбеляза Сандекър. Торпедото прави кръг за втори опит, съобщи Кинг. Каква му е траекторията? Изглежда, следва прав път. Предайте им да обърнат Леско странично, под ъгъл на хоризонталната плоскост и да поддържат кила по посока на торпедото. Така ще се намали площта на удара. Сандекър влезе във връзка с един от помощниците на Кемпър, капитан трети ранг, който му съобщи, че началникът на военноморските операции си е легнал и той не можел да го безпокои. Все едно, че помощникът хвърли масло в огъня. Чуй ме добре, синко, заговори Сандекър с заплашителния си тон, с който бе добре известен. Случайно съм самият адмирал Джеймс Сандекър от Нюмай, въпросът е спешен. Най-настойчиво ти препоръчвам да доведеш Джо до телефона или в противен случай следващото ти дежурство ще бъде на метеорологичната станция на връх Еверест. А сега, бегом! След малко прозяващият глас на адмирал Кемпър долетя неясно по телефона. Джим, какъв, по дяволите, е проблемът? Ваша подводница току-що нападна един от моите научно-изследователски плавателни съдове. Кемпър остана като гръмнат. Къде? На 10 мили от островите Бътън в Лабрадорско море. Това са канадски води. Нямам време за обяснения, каза Сандекър. Трябва да наредиш на вашата подводница да само разруши торпедото си, преди на главите ни да се е стоварила една безсмислена трагедия. Остани на линията, каза Кемпър. След малко ще ти се обадя. Имаме само 5 секунди, провикна се Джордино. Кръгът се стеснява, допълни Кинг. 3 секунди. 2. 1. Докато чакаха, изпитаха чувството, че следващият интервал се заточи като в меласа. После Кинг съобщи. Пак не ги улучи. Този път мина само на 10 метра зад тях. Колко близо са до морското дъно? Попита Джордино. На 35 метра и продължават да се спускат. Сигурно Пит гледа да се скрият зад формациите от оголени скали. Положението изглежда безнадеждно. Ако торпедото не ги улучи следващия път, има вероятност някоя скала да пробие корпуса им.
Сандакър се вдърви, когато по телефона отново долетя гласът на Кемпър. Говорих с началника на полярната отбрана. Той ще изпрати срочен сигнал до капитана на подводницата. Надявам се поне да е на време. Не си единственият. Съжалявам за бъркотията, Джим. Обикновено американската военна флота няма навика първо да стреля, а после да задава въпроси. Но случва се, когато бъде забелязан неидентифициран подводен плавателен съд толкова близо до северноамериканското крайбрежие. Между другото, какво прави твой плавателен съд там? Военната флота не е единствената, която провежда тайни мисии, отвърна Сандакър. Благодаря ти за съдействието. Той изключи връзката и погледна към екрана. Торпедото пореше дълбините с убийствена мисъл в електронния си мозък. Взривната му глава отстоеше на 15 секунди от леско. Спускат се, проплака Кинг на висок глас. Само на 12 метра са от дъното. Господи, няма да успеят. Мислите в главата на Джордино препускаха в опити да открият някакво решение, но такова вече не бе останало. Този път неизбежното нямаше как да бъде заобиколено. Ако торпедото не ги унищожеше в следващите няколко секунди, то морското дъно щеше завинаги да приюти леско и тримата мъже вътре в него. Устата му беше пресъхнала като пясъчна яма. Вече не броеше секундите. По време на стрес хората с необикновена яснота забелязват странни неща, които не са на мястото си. Джордино безцелно се запита как той не е обърнал внимание досега, че Сандакър е без обувки. Този път ще ги улучи, каза Кинг. Това беше просто обявяване на факт, нищо повече. Лицето му не изразяваше никакви чувства, кожата на ръцете му, когато ги вдигна пред очите си, за да не вижда екрана, беше мъртвешки бледа. Торпедото се вряза в леско, но от компютрите не се чу никакъв звук. Те стояха безучастни и не предадоха нито експлозия, нито силен шум от метал, пръснат на парчета. Бяха имунизирани срещу сподавените викове на умиращите в черните ледени дълбини мъже. Една по една бездушните машини се изключиха. Лампичките им угаснаха и терминалите им замряха. И те замлъкнаха. За тях леско повече не съществуваше. 25. Мърсиър не изпитваше никакво въодушевление от това, което трябваше да свърши. Той харесваше Джеймс Сандакър, уважаваше прямотата и праволинейния му начин на организация. Но нямаше как да избегне непосредственото разследване на потъналия леско. Не смееше да изчаква и да подлага на риск националната сигурност. Журналистите щяха да почнат да обикалят като лешояди. Трябваше бързо да състави план за извеждането на адмирала и Белия дом от цялата каша, без да се стига до национален протест. По интеркома се разнесе гласът на секретарката му. Адмирал Сандакър е тук, сър. Покани го да влезе. Мърсиър едва ли не очакваше да види изпит от недоспиване мъж, потънал в скръп от трагедията и жертвите. Но се излъга. Сандакър влезе в кабинета ослепителен с униформата си с златни нашивки и цветни кантове. От единия ъгъл на устата му стърчеше току-що запалена пора, а очите му светеха с блясъка на самоувереността. Ако щеше да бъде разнищван под лупа, явно искаше да се представи в изискан вид. Моля, седнете, адмирале, покани го Мърсиър и се изправи. Комисията по национална сигурност ще се събере след няколко минути. Искате да кажете инквизицията? Съвсем не. Президентът просто иска да научи фактите около разработката на леско и да разположи събитията от последните 36 часа в дните занапред. Явно никак не си губите времето. Няма още 8 часа, откакто хората ми бяха убити. Това е доста остро казано. А как друго я, че бихте го определили? Аз не съм съдия, отвърна тихо Мърсиър. Държа да знаете обаче, че искрено съжалявам за провала на проекта. Готов съм да поема цялата вина. Ние не търсим изкупителна жертва, а само факти, които вие упорито отказвате да разкриете. Имам си причини. Ще ни бъде любопитно да ги чуем. Интеркомът изпи ука. Да. Всички се събраха. Идваме. Мърсиър посочи към вратата. Да тръгваме ли? Двамата влязоха в заседателната зала на Белия дом. Синият килим подхождаше на пердетата, а на северната стена, над камината, висеше портрет на Хари Труман. Президентът седеше на централното място на огромната овална махагонова маса с гръб към тераса, която гледаше към розова градина. Точно срещу него вице-президентът записваше нещо в бележника си. Присъстваха още адмирал Кемпър, министърът на енергетиката доктор Роналд Клайн, държавният секретар Дъглас Олдс и директорът на централното разузнаване Мартин Броган. Президентът тръгна към Сандакър и го поздрави сърдечно. Радвам се да ви видя, адмирале. Моля, седнете и се чувствайте удобно. Вярвам, познавате всички присъстващи. Сандакър кимна и се настани на един свободен стол в края на масата. Седеше сами настрани от другите.
И така, взе думата президентът, предполагам, ще ни разкажете за вашия загадъчен леско. Секретарката на Пит, Зери Почински, влезе в компютърната зала, носейки поднос с чаша кафе и сандвич. Клепките на лешниковите й очи бяха влажни. Беше и трудно да приеме факта, че шефът й е мъртъв. Шокът от мисълта, че е загубила толкова близък човек, още не я бе обзел напълно. Но тя знаеше, че това ще стане по-късно, когато останеше сама. Тя завари Джордино, възседнал един стол, с локти и брадичка подпрени на облегалката. Беше се вторачил в редицата от неми компютри. Седна до него и каза с тих глас. Ето любимият ти сандвич, пастърма с жито. Джордино отказа сандвича, поклащайки глава, но посегна към кафето. Кофеинът слабо облегчи отчаянието и гнева, насъбрали се в него, докато гледаше как Пит и другите двама умират, а той стоеше безпомощен да ги спаси. Защо не си вървиш вкъщи да поспиш, предложи Зери. Нищо не можеш да направиш, като стоиш тук. Джордино заговори като изпаднал в транс. Двамата с Пит извървяхме дълъг път. Да, знам. Играхме заедно футбол в гимназията. Той беше най-опърничавият и най-непредвидимият защитник в лигата. Забравяш, че веднъж присъствах, когато двамата се отдадохте на спомени. Мога да ти повторя почти всичко. Джордино обърна глава към нея и се усмихна. Толкова ли сме били ужасни? Зери също се усмихна, през сълзи. Да, толкова. Вратата се отвори и в залата влезе екип от компютърни техници. Ръководителят им се приближи до Джордино. Извинявайте, че ви прекъсваме, но получих нареждане да унищожа проекта и да преместя компютрите в друг отдел. Време е за заличаване на доказателствата, нали? Моля, господине. Уточнихте ли това с доктор Кинг? Мъжът кимна важно. Преди 2 часа. Преди да напусне сградата. Тък му говорехме за тръгване, обади се Зери. Хайде, аз ще карам. Джордино покорно стана и разтърка уморените си до болка очи. Задържа вратата, за да пропусне Зери пред себе си. Понечи да я последва, но изведнъж се спря на прага. Щеше на косъм да го изпусне. По-късно не можа да обясни какво беше онова неуловимо нещо, което го бе накарало да се обърне и да хвърли последен поглед на стаята. Мигването на светлина беше толкова кратко, че нямаше да го забележи, ако погледът му не бе насочен в точно определената посока в точно определеното време. Той извика на техника, който тък му бе изключил електрическата верига. Включи отново. Защо? По дяволите, включи отново. Беше достатъчно да се види намръщеното лице на Джордино. Не биваше да му се възразява повече. Техникът се подчини. Изведнъж стаята загуби всякакво измерение. Всички се отдръпнаха назад, сякаш ставаха свидетели на раждането на някакво родливо явление. Всички, с изключение на Джордино. Той не помръдваше, само устните му се разтеглиха в учудена, весела усмивка. Един по един компютрите оживяха. Нека да изясним въпроса, заговори президентът с лице, помръкнало от съмнение. Казвате, че този ваш леско може да вижда през плътна скала, дебела 16 км, и да разпознава 51 различни вида минерали и следи от метал в нея, допълни Сандекър, без да трепне. Да, господин президент, точно това казвам. Не мислех, че това е възможно, обади се директорът на ЦРУ Броган. Електронните механизми имаха определен успех в измерването на специфично електрическо съпротивление на подземните минерали, но в никакъв случай не и до такава степен. Как е бил замислен и разработен толкова значим проект без знанието на президентството или на Конгреса? Попита вице-президентът. Предишният президент знаеше за него, уточни Сандекър. Той проявяваше склонност да подкрепя футуристични замисли. И както положително вече сте осведомени, той финансираше една секретна група учени, наречена секцията МЕТА. Именно учените от МЕТА проектираха леско. Плановете бяха предадени на Нюма под пълна охрана. Тогавашният президент осигури парите и ние го построихме. И той действително работи. Настоя да узнае президентът. Резултатите го доказаха, отвърна Сандекър. През първите ни пробни курсове бяха точно определени залежи от злато, манган, хром, алуминий и поне още други 10 елемента, включително уран. Мъжете около масата имаха различни изражения на лицата. Президентът гледаше особено Сандекър. Адмирал Кемпър изглеждаше безразличен. По лицата на останалите се четеше недоверие. Да не искате да кажете, че можете да определите както обхвата на залежа, така и оценката за стойността му, усъмни се Дъглас Оутс. Само няколко секунди след откриването на съответния елемент или минерал, леско предава точно изчисление на данните за рудния залеж, за разходите по изкупните работи и печалбите от тях и разбира се, точните координати на местонахождението му.
Ако слушателите на Сандекър до тогава бяха скептично настроени, сега открито показваха пълното си недоверие. Министърът на енергетиката Клайн зададе въпроса, който се въртеше в ума на всеки от присъстващите. Как работи това нещо? На същия основен принцип на локатора или на ехолота, само че леско предава силно фокусиран и концентриран енергиен импулс в Земята. Този високоенергиен лъч, подобен теоретически на радиостанция, която излъчва различни мелодии по въздуха, праща различни сигнални частоти, които се отразяват от геоложките формации, в които се удря. Моите инженери го определят като модулация на развивката. Можете да го сравните с вик в каньон. Когато гласът ви се удари в скала, вие чувате ясно ехо. Ако обаче по пътя си срещне дървета или храсти, ехото се връща приглушено. Аз все още не мога да разбера как той различава отделните видове минерали, обади се видимо обърканият Клайн. Всеки минерал, всеки елемент в строежа на Земята резонира на своя собствена частота. Медта резонира на около 2000 цикъла. Желязото – на 22. Цинкът – на 4000. Глинестите, скалните и пясъчните шисти си имат съответно своя характерна особеност, която определя вида на сигнала, който се удря и пречупва в повърхността им. На компютърния екран показанието прилича на ярко отцветено напречно сечение на Земята, тъй като различните формации имат отделен цветен код. И вие измервате дълбочината на залежа чрез времето на закъснение на сигнала, вметна адмирал Кемпър. Точно така. Според мен сигналът би трябвало да отслабва и да се изкривява, навлизайки в по-голяма дълбочина, отбеляза Мърсиър. Правилно, потвърди Сандекър. Лъчът губи енергия, докато минава през различните земни пластове. Но записвайки всеки удар по време на проникването в дълбочина, ние се научихме да очакваме и да разпознаваме отражателните отклонения. Наричаме това проследяване на плътността. Компютрите анализират ефекта и предават поправените данни в цифров вид. Президентът се размърда неспокойно на стола си. Всичко това звучи като измислено. Но е самата истина, каза Сандекър. Нещата, господа, се свеждат до следното. Флота от 10 леско би могла да начертае карта и да анализира всяка геоложка формация под всеки кубически метър морско дъно за 5 години. Залата притихна за няколко мига. После Олтс промълви благоговейно. Божичко, потенциалът е направо забележителен. Директорът на ЦРУ Броган се наведе над масата. Има ли вероятност руснаците да разработват подобно средство? Сандекър поклати глава. Не вярвам. Допреди няколко месеца самите ние нямахме технология, с която да усъвършенстваме високоенергийния лъч. Дори и ударна програма, започваща от АП, ще им трябва цяло десетилетие, докато ни догонят. Един въпрос, който се нуждае от отговор, намеси се Мърсиър. Защо точно Лабрадорско море? Защо не изпробвах телескоп наш собствен шел? Реших, че ще е по-добре да провеждаме опитите в изолиран район, далеч от редовния корабен трафик. Но защо толкова близо до канадския бряг? Леско неочаквано получи индикации за петрол. На петрол. Да, оказа се, че следата води към пролива Хътсън, на север от Нюфаундленд. Дадох нареждане на Леско да се отклони от първоначалния курс и да проследи дирата и в канадски води. Отговорността за загубата на мой скъп приятел и екипажа му, както и за изследователския подводен съд е моя и само моя. Никой друг не бива да се вини. В залата като привидение влезе един от помощниците и поднесе кафе. Когато стигна до Сандекър, остави до лакътя му бележка. На нея пишеше. Трябва спешно да ви видя. Джордино, ако разрешите да прекъснем за малко, каза Сандекър. Предполагам, че навън ме чака мой служител с последна информация за трагедията. Президентът го погледна с разбиране и кимна по посока на вратата. Разбира се. Можете да го поканите при нас. В заседателната зала влезе Джордино с сияещо като фар лице. Леско и всички на борда му са живи и здрави, избъбри той без предисловия. Как така? Попита Сандекър. Торпедото улучило една оголена скала на 50 метра от плавателния съд. От удара станало късо съединение в главните терминали. Пити хората му едва преди час приключили с аварийния ремонт и възстановили връзката. И никой ли не е ранен? Попита адмирал Кемпър. Корпусът здрав ли е? Под отини и ожилвания, отговори Джордино като в телеграма. Един счупен пръст. Няма съобщение за пробойни. Слава богу, че са живи, каза президентът и по лицето му се разля усмивка. Джордино не можеше повече да сдържа вълнението си. Не съм ви съобщил най-радостното. Сандекър го изгледа зачуден. Най-радостното ли? Веднага след като компютрите влязоха във връзка, изходните анализатори полудяха. Поздравления, адмирале! Леско се натъкна на стратиграфни трапове. Сандекър се напрегна. Искаш да кажеш, че са открили петрол?
Първоначалните показания предполагат находище, дълго почти 95 морски мили и широко 3 четвърти миля. Добивът се очертава да е изумителен. От предварителните преценки се очакват от доходоносен пясъчен нанос 2000 барела на Акърфуд звезда. Запасът би могъл да даде 8 милиарда барела петрол. Звезда Акърфуд, единица обем за вода, нужна да покрие площ от 1 акър на дълбочина 1 фут. БПРЕ, никой около масата не продума. Всички седяха неподвижни и поглъщаха огромните резултати от чутото. Джордино отвори дипломатическото си куфърче и подаде на Сандекър наръч документи. Нямах време да ги връзвам с панделка, но тук са предварителните цифри, изчисления и преценки, включващи пресметнатите разходи по сондирането и производството. Доктор Кинг ще направи по-сбит доклад, когато Леско проучи по-основно находището. Къде точно е тази находка? Попита Клайн. Джордино извади една морска карта и я разгъна на масата пред президента. Започна да чертае смоли в пътя на Леско. След като се отървали на косъм от торпедото, екипажът на Леско предприел действие за излизане изпод удар. Те не знаели, че подводницата получила нареждане да прекрати нападението. Завивайки дъгообразно на северозапад от Лабрадорско море, те се движили близо до морското дъно през пролива Грей на юг от островите Бътани навлезли в залива Унгава. И ето тук. Джордино млъкна и отбеляза мястото, открили нефтеното находище. Възбудата в очите на президента мигом угасна. Значи не е близо до брега на Нюфаундленд. Не, сър. Границата на провинцията Нюфаундленд свършва в една точка на сушата при входа на пролива Грей. Нефтеното находище е във водите на Квебек. По лицето на президента се изписа разочарование. Той и Мърсиър се спогледаха с ужас в очите. От всички места в цялото северно полукълбо, заговори почти шепнешком президента, то да се окаже в Квебек. Трета част. Северноамериканският договор. 26. Април 1989 година, Вашингтон, окръг Колумбия, Пит прибра записките на Хайди по северноамериканския договор в куфърчето си за документи и кимна на стюардесата, която проверяваше дали си е закопчал предпазния колан и е изправил облегалката на креслото си. Разтри слепоочията си в напразен опит да облегчи главоболието, което го мъчеше, откакто смени самолета в Сейнт Джонс, Нюфаундленд. Сега, след като трескавите морски опити с Леско бяха приключили, малкият научно-изследователски съд бе качен на плаващата му база и закаран в Бостън за ремонт и модернизация. Бил Ласки и сам Куейл заминаха веднага на едноседмична почивка с семействата си. Пит им завидя. Той не можеше да си позволи лукса да почива. Сандекър му бе наредил да се върне в управлението на Нюма за доклад от първа ръка върху приключилата експедиция. Гумите на самолета тупнаха на пистата на Вашингтонското национално летище няколко минути преди 7 часа. Пит остана на мястото си, докато останалите пътници твърде рано задръстиха пътеката. Беше един от последните, който слезе, без да бърза, преценявайки правилно, че колкото и да се разтъкава на път за багажната лента, пак ще пристигне преди багажа си. Намери колата си, червен Ford Cobra S, модел 1966, на паркинга на ВИП-А, оставена там от секретарката му в ранния следобед. Във волана бе пъхната бележка. Уважаеми шефе, добре дошъл у дома. Съжалявам, че не можах да ви посрещна, но имам среща. Наспете се хубаво до вечера. Казах на адмирала, че самолетът ви пристига утре вечер. Имате един ден почивка от мен. Зери, П. С. Почти бях забравила какво е да караш огромен стар звяр. Удоволствие, удоволствие, но йо, ужас, що пари за бензин. Пит се усмихна и включи стартера, заслушвайки се с удоволствие как 6960 кубически сантиметровият двигател оглуши с неприличен рев пространството. Докато изчакваше стрелката на измервателния уред за температурата да изпълзи до затоплен, той препрочете бележката. Зери Почински беше прекрасна млада жена, по лицето й рядко отсъстваше заразителната й усмивка, лешниковите й очи гледаха закачливо и топло. Беше 30 годишна, неомъжвана до сега, загадка за Пит, възпълна, с дълга, светло-бежова коса, която се спускаше под раменете й. Неведнъж му бе минавала мисълта да изкара флирт с нея. Често бе получавал сдържани намеци за това. За съжаление обаче той се придържаше към закон, издълбан в бетона на някаква служебна сграда, и през по-младите си, но не толкова дисциплинирани години бе изпитал на свой гръб, че човек, който прекрачва границите с подчинените си, винаги си навлича неприятности. Пит пропъди от ума си еротичната картина как Зери го кани в леглото си и включи кобрата на скорост. Застаряващата двуместна кола с подвижен покрив изскочи от паркинга и свири с гуми, когато извикам главния път, извеждащ от летището. Той излезе от столичния град и пое на юг,
продължавайки да кара по край брега на река Потомак от към страната на щата Вирджиния. Изпревари, без да форсира двигателя на кобрата, потока от мини коли, които образуваха края на опашката на вечерното натоварено автомобилно движение. Пред един малък град на име Хайк той напусна главното шосе и пое по тесен път, който го изведе до Колус Пойнт. Когато видя реката, започна да следи имената на провинциалните пощенски кутии по край банкета на пътя. Фаровете на колата осветиха възрастна жена, разхождаща едър ирландски сетър. Той спря и подаде глава през прозореца на пътническата седалка. Извинете, бихте ли ми казали къде се намира къщата на Есекс? Жената погледна предпазливо Пит и посочи зад колата. Подминали сте я с около 800 метра. На вратата има железни лъвове. А, да, спомням си, че я видях. Преди Пит да направи обратен завой, жената се наведе до прозореца. Няма да го намерите от тях. Господин Есекс замина преди 4-5 седмици. Знаете ли кога ще се върне? Поинтересува се Пит. Че да не е длъжен да казва някому. Свираме не тя. Той често заключва къщата си по това време на годината и отива в Палм Спрингс. Оставя на сина ми да се грижи за изкуствените му езера с стриди. Господин Есекс ту си идва, ту заминава. Лесно му е на него, нали е сам самичък. Единственият начин, по който се разбира, че е заминал за пустинята, е когато пощенската му кутия се препълни. От всички хора, които можеше да помоли да го опътят, помисли си Пит, да попадне точно на съседка, която се бърка в чуждите работи. Благодаря ви, рече той. Бяхте много любезна. По набръчканото лице на жената изведнъж се изписа дружелюбност, а от гласа и мед закапа. Ако искате да му оставите съобщение, дайте го на мен. Ще имам грижата да му го предам. Така и така му събирам пощата и вестниците. Нима не е прекъснал абонамента си. Тя поклати глава. Той е много разсеян човек. Онзи ден, докато момчето ми работеше на езерата, забелязало, че от отдушниците на отоплението в къщата му излиза пара. Това си е чисто прахосване, като се има предвид кризата стока. Казахте, че господин Есекс живее сам. Да, жена му се спомина преди 10 години, отговори всезнайката. Трите му деца се пръснаха на различни страни. Дори рядко пишат на горкия човек. Пити благодари още веднъж и вдигна обратно прозореца, преди жената да се е разбъбрила отново. Не му беше нужно да погледне в огледалцето за обратно виждане, за да се увери, че тя проследи с поглед колата му, когато свърна по алеята за коли в двора на Есекс. Той мина между дърветата от двете и страни, спря кобрата пред къщата и изключи двигателя, но остави фаровете да светят. Поседя известно време, заслушан в бръмченето на мотора от отоплителната система, после чу и сирена от другата страна на реката в Мериленд. Беше прекрасна нощ. Ясна и свежа. По повърхността на реката отраженията от лампите изкряха като коледни играчки. Къщата беше тъмна и смълчана. Пит слезе от спортната си кола и заобиколи гаража. Повдигна вратата му с добре смазани панти и се взря в двете коли, паркирани с предниците към него, лъскавите им решетки и калници заблещукаха от светлините на фаровете на кобрата. Едната беше компактен, малък форд, икономичен на гориво, с преден мотор. Другата беше по-стар Кадилак Брум, една от последните грамадни коли. И двете бяха покрити с лек слой прах. Вътрешността на Кадилака беше безукорно чиста и километражният брояч показваше само 10 240 км. И двете коли изглеждаха нови, като за витрина, дори вътрешната страна на решетките беше почистена от мръсотията от пътя. Пит беше почнал да навлиза в света на Есекс. Съдейки по голямата грижа, която бившият посланик полагаше за автомобилите си, можеше да се каже, че той е добросъвестен и прибран човек. Пит спусна обратно вратата на гаража и се обърна към къщата. Синът на онази жена се оказа прав. Облачета бяла пара излизаха от отдушниците на покрива и се изгубваха в тъмното небе. Той се качи на предната веранда, видя бутона на звънеца и го натисна. От другата страна на панорамните прозорци, чието пердета бяха дръпнати и вързани настрани, не се чу нито глас, нито движение. Просто защото му се стори, че така трябва да постъпи, той натисна дръжката на вратата. Тя се отвори. Изненаден, Пит се закова за миг на място. Незаключена входна врата не влизаше в сценария, нито пък силната воня на гнилост, която го лъхна от прага и нахлу в ноздрите му. Той пристъпи напред, оставяйки вратата отворена. После заопитва стената, за да намери ключа за лампата и я запали. Антрето беше празно, както и трапезарията до него. Той бързо обходи къщата, започвайки с спалните стаи на горния етаж. Противната миризма като че ли идваше от всякъде. Нямаше определено място, откъдето да се чувстваше по-силно. Той слезе отново долу и надникна във всекидневната и кухнята, обхождайки ги набързо с поглед.
За малко щеше да подмине кабинета, помисли, че затворената му врата води просто към килер. Джон Есекс седеше на тапициран стол, с отворена уста и глава, извита като че ли мъчително на една страна, а от едното втвърдено като подметка ухо висяха чифт очила. Някога блещукащите му сини очи бяха помръкнали и хлътнали в черепа. Разлагането протичаше бързо, поради показващия 25 градуса термостат в стаята. Мъжът седи тук мъртъв от месец, без никой да го открие, което е странно, би установил съдебният лекар, съдейки по съсирената кръв в коронарната артерия. Пит можеше да разпознава признаците. През първите две седмици тялото е позеленявало и се е подувало, скъсвайки копчетата на ризата. После, след изтичането и изпаряването на вътрешните секреции, трупът е почнал да се изсушава и сбръчква, кожата да се втвърдява до плътността на щавена животинска кожа. По челото на Пит избиха капки пот. От задуха в стаята и силната воня почти му се повдигна. Запуши с нос на кърпа носа си и потискайки на пъна да повърне, коленичи до трупа на Джон Есекс. В скута му лежеше книга, едната му ръка, наподобяваща щипка на рак, стискаше здраво гравираната корица. Студеният пръст на смъртта издълба пътечка по врата на Пит. Той неведнъж бе виждал смъртта отблизо и всеки път изпитваше едно и също чувство на отвращение, което постепенно се изместваше от плашещото осъзнаване, че един ден той също ще изглежда като това гниещо нещо на стола. Предпазливо, сякаш очакваше Есекс да се събуди, той освободи книгата от пръстите му. После запали лампата върху писалището и запрелиства страниците. Беше нещо като дневник или бележник за лични записки. Той се върна на първата страница. Думите като че ли изскочиха от пожълтелите страници. Лични наблюдения на Ричард Есекс от април 1914 година. Пит седна зад писалището и започна да чете. След около час вдигна глава и погледна към тленните останки на Джон Есекс. Изразът му на отвращение се смени с израз на съжаление. «Ах ти, стар глупако!» промълви той с тъга в очите. После загаси лампата и прекрачи прага, оставяйки някогашния посланик на Англия отново сам в тъмната стая. 27. Пит усети силната миризма на барут във въздуха, докато се приближаваше зад редицата на ентусиастите стрелци на стрелбището край Фредериксбърг. Той спря до един плешив мъж, който седеше прегърбен над една пейка и се взираше напрегнато в железните мерници на нарезна цев, дълга цели 117 см. Джо Епстейн, журналист, който в работно време водеше рубрика в Балтимор Сън, а през почивните дни се отдаваше страстно на стрелба, натисна леко спусъка. Изстрелът се чу като остро думкане, последвано от тънка струйка тъмен дим. Епстейн провери попадението си през телескоп, после започна да пълни с нов барутен заряд дългата цев. Индианците ще се нахвърлят върху теб, докато презарядиш тази антика, подметна с усмивка Пит. Очите на Епстейн грейнаха, като познаха Пит. Ако искаш да знаеш, мога да стигна до 4 изстрела в минута, ако се разбързам. Използвайки възглавничка за подложка, той натъпка уловна сачма в цевта. Търсих те по телефона. Бях в движение, отвърна кратко Пит и кимна към пушката. Каква е? Кремоклийка. Браун Бес, калибър 75. Използвана е от английски войници по време на Американската революция звезда. Епстейн я подаде на Пит. Искаш ли да опиташ? Звезда Американската революция, войната между Великобритания и американските и колонии 1775-1783, благодарение на която колониите получават независимостта си. БПР, Пит седна на пейката и се прицели в мишена, отдалечена на 200 метра. Успя ли да изровиш нещо? В справочния отдел на вестника има откъс лечни материали, заснети на микрофилм. Епстейн сложи малко барут в кремоклийката. Номерът е да не трепнеш, когато кремъкът възпламени барута в подсипа. Пит дръпна назад запиращия механизъм. После се прицели и натисна спусъка. Запалителят проблесна почти в окото му и стигна подсипа. Зарядът в цевта избухна миг по-късно и рамото му отскочи назад, сякаш го блъсна пилота на бивач. Епстейн погледна през телескопа. На 20 см вдясно от мъртвата точка. Не е лошо за градско конте. Глас по високоговорител съобщи за прекратяване на стрелбата и стрелците оставиха принадлежностите си и тръгнаха през площадката, за да сменят мишените си. Ела с мен и ще ти разкажа какво открих. Пит кимна и последва Епстейн по склона към сектора с мишените. Ти ми даде две имена, Ричард Есекс и Харви Шилдс. Есекс е бил помощник държавен секретар. Шилдс се явявал негов английски колега, заместник секретар на английското външно министерство. Много малко е писано за двамата. Вършели са си работата зад колисите. Очевидно са били доста сенчести фигури.
За сега само слагаш глазури на тортата, Джо. Не може да няма още нещо. Не е много. Доколкото мога да ти кажа с приблизителна точност, двамата никога не са се срещали, поне в официалните си роли. Имам снимка, която ги показва как излизат заедно от Белия дом. Е, значи това ми е 400-ното погрешно заключение за годината. Какво е станало с Шилдс? Удавил се на Емприс в Айланд. Чух за Емприс. Пътнически лайнер, който потънал в река Сейнт Лоренс, след като се сблъскал с норвежки кораб за превозване на въглища. Загинали над 1000 души. Епстейн кимна. Не знаех за случая, докато не прочетох некролога на Шилдс. Катастрофата се счита за една от най-големите на века. Странно. Емприс, Титаник и Лузитания потъват един след друг в порядъка на 3 години. Във всеки случай тялото му не било намерено. Семейството му отслужило панихида в едно трудно за произнасяне име на малко селце в Уелс. Това е всичко, което мога да ти кажа за Харви Шилдс. Двамата стигнаха сектора с мишените и Епстейн огледа попаденията. 15 сантиметрово групиране, отбеляза той. Доста добре за стара гладкоцевна кремоклийка. 75 калибрена сачма прави страхотна дупка, каза Пит с поглед в разцепената мишена. Представи си само какво ще причини на плътта. Нямам такова намерение. Епстейн смени мишената, после двамата отново се върнаха на линията за стрелба. А какво ще ми кажеш за Есекс? Попита Пит. Какво ли мога да ти кажа, което вече да не знаеш? Ами като начало, как е умрял? При влакова катастрофа, отвърна Епстейн. Срутил се мост над река Хътсън. Загинали 100 души. Сред тях и Есекс. Пит се замисли за момент. Вероятно някъде в старите архиви в областта, където се е случило това, трябва да има протокол за раните по тялото. Не вярвам. Защо смяташ така? За сега се докоснахме до любопитния паралел между Есекс и Шилдс. Той замълча и погледна Пит. И двамата са били убити в един и същ ден, 28 май, 1914 година, и на двамата телата не са били открити. Страхотно, въздъхна Пит. Нещастието никога не идва само. Но аз не съм очаквал всичко да ми бъде поднесено на тепсия. И не очаквай подобно нещо за разследвания в миналото. Съвпадението между смъртта на Есекс и Шилдс изглежда странно. Възможно ли е да е имало заговор? Епстейн поклати глава. Съмнявам се. Често се случват странни неща. Освен това, защо е нужно да се потопява цял кораб и да се убиват хиляди невинни хора, когато е могло просто Шилдс да бъде хвърлен през борда някъде насред Атлантическия океан? Прав си, разбира се. Имаш ли нещо против да ми кажеш за какво са ти тези сведения? И аз самият не зная докъде ще ме изведат. Ако е нещо важно, надявам се да ме посветиш. Много е рано да се разгласява. Може да се окаже напразно. Познавам те отдавна, Дърк. Ти не се въвличаш в нещо, което ще се окаже напразно. Ами да речем, че си падам по исторически загадки. В такъв случай имам още една такава за теб. Добре, разкажи ми я. Реката под срутения мост е била почиствана с драга в продължение на месец. Не е било намерено нито едно тяло на пътник или на влаковия персонал. Пит спря да върви и погледна спокойно Епстейн. Не го вярвам. Това не значи, че някои от труповете не са били отнесени от течението и изхвърлени на брега. Казах ти само половината, додаде Епстейн с потаен поглед. Влакът също не е бил открит. Господи! От професионално любопитство проучих случая с Манхатън Лимитид, както се е наричал влакът. Веднага след трагедията мястото е било претърсвано от водолази седмици наред, които не открили нищо. Локомотивът и всички вагони били отписани като потънали в плаващите пясъци. Директорите на северни железопътни линии Нью-Йорк и Квебек изхарчили цяло състояние, за да открият някаква следа от смазания им влак. Не постигнали никакъв резултат и вдигнали ръце. Не след дълго линията била купена от Нью-Йорк Сентрал. И това ли е краят? Не съвсем, отвърна Епстейн. Твърди се, че Манхатън Лимитид продължава призрачния си маршрут. Не се занасяй. Честна дума. Местните жители в поречието на Хътсън се кълнат, че са виждали как един влак фантом завива от брега, изкачва наклона на стария мост и изчезва от поглед. Естествено, явлението можело да се наблюдава само след здрач. Много естествено, отвърна иронично Пит. Пропусна да споменеш за пълнолунието и воя на речните духове, вещаещи смърт. Епстейн свира мене, после се засмя. Помислих си, че ще ти се хареса да вмъкна и малко ужас. И имаш копия на онези документи. Разбира се. Предположих, че ще ги поискаш. Има цели 2 килограма страници, описващи потъването на Емприс и разследването на срутения мост над река Хътсън.
Успях да отмъкна също имената и адресите на няколко души, чието хоби е да разследват корабни и влакови катастрофи. Всичко е грижливо подредено и прибрано в плик и се намира в колата ми. Епстейн посочи паркинга на стрелбището. Ще ти го донеса. Признателен съм ти за времето и усилията, които си изразходвал, рече Пит. Епстейн го погледна право в очите. Още един въпрос, Дърк, дължиш ми отговор на него. Вярно, дължа ти отговор, отвърна примиренчески Пит. Нюма ли се интересува за случая, или действаш сам? Лично моя инициатива. Разбирам. Епстейн сведе поглед към земята и безцелно подритна едно камъче. А научи ли, че един потомък на Ричард Есекс съвсем наскоро е бил намерен мъртъв? Джон Есекс. Да, знам. Един от нашите репортери излезе с материал за случая. Епстейн замълча и посочи с глава към колата на Пит. Някакъв мъж с описания, сходни на твоите, който карал червена спортна кола и питал за къщата на Есекс, бил видян от съседка един час преди анонимен глас да предупреди полицията за смъртта му. Чисто съвпадение, свираме не Пит. Майната ти на съвпадението. Наежи се Епстейн. Какво, по дяволите, си надушил? Пит извървя няколко крачки с мрачно лице, без да продума. После леко се усмихна и Епстейн беше готов да се закълне, че в усмивката му имаше някаква поличба. Повярвай ми, приятелю, като ти казвам да не настояваш да знаеш. 28. Домът на Греъм Хъмбърли бе разположен на върха на хълм в Палос Вердес, елегантен жилищен квартал на Лос-Анджелис. Архитектурата представляваше смесица от съвременен и калифорнийско-испански стил, с грубо измазани с хорусан стени и тавани, украсени с масивни износени гради под покрив с нагънати червени керамиди. Голям шадраван пръскаше вода върху предната тераса и се оттичаше в кръгъл басейн. На изток от къщата се откриваше грандиозен панорамен изглед към просторен килим от градски светлини, а задната й част гледаше на запад към Тихия океан и остров Каталина. Когато Шоу влезе в къщата на Хъмбърли, посрещна го музика от мексикански оркестър и братвеш на стотици гласове с повишено настроение. Барманите трескаво бъркаха огромно количество коктейли с текила, а уредниците на приема едва смогваха да презаредят с пикантни мексикански блюда масите, на които сякаш не им се виждаше краят. До него се приближи дребен мъж, чиято глава изглеждаше прекалено голяма за раменете му. Беше облечен с смокинг с избродиран на гърба дракон. Здравейте, аз съм Греъм Хъмбърли, представи се той с превзета усмивка. Добре дошъл на приема. Брайан Шоу. Усмивката не се промени. А, да, господин Шоу. Извинете, че не ви познах, но общите ни приятели не ми изпратиха ваша снимка. Имате изключително внушителен дом. Такъв не се среща в Англия. Благодаря. Но заслугата се дължи на жена ми. Лично аз предпочитах да е нещо по-провинциално. За щастие, надделя. Акцентът на Хъмбърли, както предположи Шоу, беше корнуолски. Тук ли е капитан трети ранг Милиган? Хъмбърли го хвана над лакътя и го изведе настрани от множеството. Да, тук е, отвърна той тихо. Трябваше да поканя всички офицери на кораба, за да съм сигурен, че и тя ще дойде. Елате, ще ви представя на гостите. Не са ми по вкуса светските преструвки, рече Шоу. Ако ми я покажете, ще се справя и сам. Както желаете. Хъмбърли огледа множеството от тела, които се разхождаха из терасата. Накрая погледът му спря да се движи и той кимна към бара. Ето там, високата и доста привлекателна жена с руса коса и сине рокля. Шоу бързо я откри сред кръга от ухажващия офицери с бели военноморски униформи. Тя изглеждаше в средата на 30-те си години и излъчваше сърдечност, която обягваше на повечето жени. Оставяше впечатлението, че приема вниманието за естествено, без никакви признаци на каприз. На Шоу му хареса това, което видя от пръв поглед. Може би ще мога да ви разчистя пътя, като я отделя от тълпата, предложи Хъмбърли. Не е нужно, отвърна Шоу. Между другото, имате ли да ми дадете кола на заем? Имам цял парк. Каква искате, лимузина с шофьор? Някоя, която да въодушевява. Хъмбърли се замисли за миг. Ще бъде ли подходящ един Rolls-Royce Corniche с подвижен покрив? Ще свърши чудесна работа. Ще го откриете на алеята за коли. Червен. Ключовете ще бъдат в стартера. Благодаря ви. Няма защо. Успешен лов. Хъмбърли се върна към задълженията си на домакин. Шоу тръгна към бара и си проправи път до Хайди Милиган. Един млад русокос лейтенант му хвърли неодобрителен поглед и подметна. Не се ли натрапваш малко, деденце? Шоу не му обърна внимание и се усмихна на Хайди. Капитан Милиган, аз съм адмирал Брайан Шоу. Мога ли да поговоря с вас? Насаме. Хайди огледа набързо лицето му, опитвайки да си спомни дали го познава. Затрудни се и кимна. Разбира се, адмирале.
Русокосият лейтенант го погледна така, сякаш е видял дюкяна си откупчен. Моите извинения, сър. Аз си помислих. Шоу го удостои с великодушна усмивка. Никога не забравяй, момко, че е полезно да познаваш врага. Харесва ми как шофирате, адмирале, надвика се с шума на вятъра Хайди. Шоу натисна още малко педала на гъста и Ролс-Ройсът се устреми на север по автострадата за Сан-Диего. Той нямаше предвид на къде да кара, когато двамата с Хайди напуснаха приема. 30 години не беше идвал в Лос-Анджелис. Караше безцелно, като следеше единствено пътните табели, без да е сигурен обаче къде ще го отведат. Хвърли кос поглед към Хайди. Очите й бяха широко отворени и изкряха от възбуда. Почувства как ръката й го стисна за лакътя. Не е лошо да намалите скоростта, рече тя, преди да ви спре някое ченге. Подобно нещо не му се искаше. Той отпусна педала на гъста и остави колата да продължи с разрешената скорост. Включи радиото и оттам се разнесе валс от Щраус. Понечи да смени станцията, но Хайди спря ръката му. Не, нека остане. Тя се облегна назад и вдигна лице към звездите. Къде отиваме? Има една стара шотландска игра, засмя се Шоу. Отвличане на момичета в отдалечени места. Така те няма как да не почнат да се интересуват от момчетата, ако искат да се приберат вкъщи. Той е номер няма да мине, разсмя се Хайди. Аз и без друго съм наблизо 5000 км от дома. И то без униформа. Една от разпоредбите на военноморски сили гласи, на жените офицери се разрешава да се обличат в цивилни дрехи на приеми. Тогава ураза американските военноморски сили. Тя го погледна проницателно. Никога не съм познавала адмирал, който да кара Ролс-Ройс. Той се усмихна. Сред нас, пенсионираните англичани, има десетки стари морски вълци, които няма да видите в друга кола. Тогава ураза вашите военноморски сили. Засмя се Хайди. Ако говорим сериозно, аз направих няколко разумни инвестиции, докато командвах една военноморска база в Цейлон. А сега, след като сте се оттеглили от службата, с какво се занимавате? Предимно с писане. На исторически книги. Нелсън в битката при Нил, адмиралтейството по време на Първата световна война. От той род. Е, не са материя, подходяща за бестселери, но в тях има доста престиж. Хайди го изгледа някак странно. Май се майтапите с мен. Моля. Наистина ли пишете книги за военната флота? Разбира се, отвърна той невинно. Защо да ви лъжа? Невероятно, промълви Хайди. Аз също, но те първа ще издавам. Виж ти, това вече е невероятно, възкликна Шоу, старайки се да се покаже възможно най-искрено удивен. После хвана руката и леко я стисна. Кога трябва да се връщате на кораба? Почувства я как потръпна. Има много време. Той погледна към голяма зелена табела с бели букви, преди да я подмине. Била ли сте в Санта-Барбара? Не, отвърна тя почти шепнешком. Но съм чувала, че било много красиво там. На сутринта Хайди беше тази, която поръча закуска в стаята. Докато наливаше кафето, обля я пареща вълна на удоволствие. Любенето с непознат само няколко часа след като го бе срещнала, я изпълваше с вътрешен трепет, който не й бе познат до тогава. Усещането беше наистина особено. Тя лесно можеше да изброи мъжете, които бе имала. Изплашения флотски курсант в Анаполис, бившия и съпруг, адмирал Уолтер Бас, Дърк Пит и сега Шоу, представи си ги толкова ясно, сякаш се бяха подредили в редица за проверка. Само петима, съвсем недостатъчно, дори за взвод. Защо ли става така, запита се тя, колкото повече остарява жената, толкова повече започва да съжалява, че не е лягала с повече мъже. Ядоса се на себе си. В самотните си години беше прекалено предпазлива, страхуваше се да изглежда ненаситна и изобщо не се решаваше да се впуска в случайни връзки. Колко съм била глупава, заключи тя в себе си. В края на краищата толкова често бе чувствала, че изпитва 10 пъти по-голямо удоволствие от който и да е мъж. Защото възбудата й се разгаряше вътре в нея. Докато това чувство в мъжете беше просто външно. Те като че ли повече разчитаха на въображението и нерядко после се разочароваха. За тях в повечето случаи сексът не беше по-различен от това да отидат на кино, докато жената искаше нещо повече. Много повече. Много си замислена тази сутрин, каза Шоу, като вдигна косата и я целуна по врата. Да не би да изпитваш угризения в студената светлина на зората. По-скоро съм в плен на нежни спомени. Кога ще отплавате? В други ден. Значи все още имаме време. Тя поклати глава. Ще бъда дежурна до тръгването. Шоу отиде до плъзгащите се стъклени врати на хотелската им стая с изглед към океана и погледна навън. Виждаше само на 2-3 метра пред себе си. Брегът на Санта-Барбара беше скрит от гъста мъгла. Колко жалко, рече той замислен. Имаме толкова много общи неща.
Тя се приближи и плъзна рука около кръста му. Какво имаш предвид? Вечер да се любим, а през деня да правим проучвания ли? Шоу се засмя. Прословути сте вие, американците, с вашия директен хумор. Макар че идеята не е лоша. Двамата с теб бихме се допълвали чудесно. Какво точно пишеш в момента? Темата за доктората ми. Военноморските сили по времето на администрацията на президента Уилсън. Звучи доста скучно. И е така. Хайди замълча и по лицето й се изписа замислен вид, после додаде. Чували си за Северноамериканския договор? Ето ти на. Никакви увещания, никакви интриги или мъчения, тя просто сама се разкри. Да, мисля, че съм попадал на него. Хайди го изгледа и отвори устни, за да каже нещо, но дори звук не издаде. Защо ме гледаш така странно? Нима си запознат с този договор? Запита тя изумена. И наистина си виждал справки за него. Всъщност, никога не съм чел съдържанието му. Дори съм забравил целта му. Доколкото си спомням, не беше от особена важност. Можеш да намериш материали, свързани с него, в почти всеки архив в Лондон. Шоу поддържаше равнодушен тон. Договорът част от проучванията ти ли е? Не, отвърна Хайди. Случайно се натъкнах на документ, в който бегло се споменава за него. Поисках да узная нещо повече от любопитство, но не открих нищо, което да доказва, че такъв договор съществува в действителност. С удоволствие ще направя копия и ще ти го изпратя. Няма нужда. Достатъчно ми беше да знам, че той не е плод на въображението ми, за да се успокои любознателната ми душа. Освен това предадох записките си на приятели във Вашингтон. Ще го изпратя на тях. Всъщност е един приятел. Добре, един приятел. Шоу едва потискаше нетърпеливостта в гласа си. Как му е името и адреса? Дърк Пит. Можеш да го намериш в Националната агенция за подводни и морски проучвания. Шоу се здоби с онова, за което бе дошъл. На негово място всеки друг, вживяващ се в работата си агент, веднага би закарал Хайди обратно на кораба и би взел първия самолет за Вашингтон. Шоу никога не бе допускал прекаленият ентусиазъм да го обсебва. Имаше случай, в които подобно чувство не се възнаграждаваше, и този беше един от тях. Той целуна страстно Хайди по устните. Стига сме говорили за проучвания. Хайде пак да си легнем. И те си легнаха. 29. Лег вятър от северо-исток духаше в ранния следобед. Ледените му иглички се забиваха в изложената на открито кожа и я сковаваха. Температурата беше 3 градуса по Целзий, но Пит, който оглеждаше внимателно водата на река Сейнт Лоренс, имаше чувството, че съчетанието от вятър и студ е смъкнало термометъра до минус 10. Той вдъхна миризмите на доковете, издадени навътре в малкия залив на няколко километра от град Римуски, провинция Квебек, и ноздрите му доловиха характерните остри миризми на катран, ръжда и дизелово гориво. Той тръгна по остарялата дъсчена настилка и стигна до подвижно мостче, спуснато към една яхта, която си почиваше спокойно в мазната вода. Конструкторът й бе дал практична форма, с 15-метрови просторни равни палуби, два гребни винта и дизелови двигатели. Липсваха всякакви лъскави хромови повърхности, корпусът беше боядисан в черно. Личеше, че е построена, за да върши работа, беше идеална за риболовни излети, за водолазни разходки или за търсене на петрол. В горната част цареше пълен ред и чистота, сигурни признаци за грижовен собственик. От кормилната рубка излезе мъж. Носеше плетена шапка с помпон, която обаче не можеше да удържи гъстата му, груба черна коса. Лицето му като че ли бе брулено от стотици бури, а очите му гледаха тъжно, но бдително. Пит се спря, преди да стъпи на кърмовата палуба. Казвам се Дърк Пит. Търся Жилума. Последва миг мълчание, после мъжът се усмихна сърдечно и разкри здрави, бели зъби. Добре дошъл, мусю Пит. Моля, заповядайте на борда. Практична яхта. Без да е красива може би, но като всяка добра жена е предана и търпелива. Ръката му стискаше като менгеме. Избрал сте чудесен ден за посещението си. Река Сейнт Лоренс е благоразположена днес. Мъгла няма, само леко вълнение над дълбоките води. Ако ми помогнете да я отвържим, можем да отплаваме. Люма слезе долу и задейства двигателите, а Пит от мотаносовите и кърмовите въжета от доковите кнехти и ги нави върху палубата. Зелената вода на залива се плъзгаше по край корпуса, без да оставя почти никакви бразди и постепенно промени цвета си до ярко синьо, когато навлязоха в главното течение на реката. На 45 км от отсрещния бряг хълмовете белееха от зимния сняг. Те минаха по край една рибарска гемия, плаваща към доковете с седмичния улов, и шкиперът и махна на люма в отговор на изгракалата тръба на яхтата. Зад кърмата с ярки подробности се открояваха в мартенското слънце заострените кули на живописните катедрали на Римуски.
Леденият вятър защипа по-силно, когато яхтата напусна завета на сушата и Пит се вмъкна в салона. Чаша чай. Попита го Люма. С удоволствие, усмихна се Пит. Чайникът е в камбуза. Люма държеше отпуснато кормилото и говореше, без да се обръща, вперил поглед право напред. Ако обичате, обслужете се сам, че аз трябва да внимавам зорко за плаващи ледени късове. По това време на годината те са по-нагъсто от мухи върху тор. Пит си наля от горещия чай, седна на един висок въртящ се стол и се загледа в реката. Люма беше прав. Водата наистина беше отрупана с плаващи ледени късове, големи колкото яхтата. Каква беше нощта, когато е потънал Емприс в Айланд? Наруши той мълчанието. С ясно небе, отговори Люма. Реката беше спокойна, температурата на водата, няколко градуса над точката на замръзване, никакъв вятър. На места имаше мъгла, нещо обичайно за пролетта, когато топлият южен въздух се слегне над студената река. Надежден кораб ли беше Емприс? Един от най-надеждните. Гласът на Люма прозвуча сериозно, макар въпросът да му се стори наивен. Бил е строен по най-високите стандарти за времето си по поръчка на притежателите му, канадската тихоокеанска железопътна линия. Той и още един кораб от аналогичен клас, Емприс в Британ, бяха красиви лайнери, с водоизместимост от по 14 000 тона и дължина 168 метра. Може би вътрешното им обзавеждане да не е било толкова елегантно, колкото на Олимпик или Мавритания, но те си спечелиха солидна слава с удобния си лукс, който предоставяха на пътниците при прекосяването на Атлантическия океан. Доколкото си спомням, последното пътуване на Емприс е започнало от Квебек на път за Ливърпул. Хвърлил котва към 4,5 часа след обед. 9 часа по-късно лежеше на речното дъно с пробит десен борт. Мъглата беше тази, която написа епитафията на кораба. Както и на другия, който превозвал въглища, Сторстат. Люма се усмихна. Добре сте си научил урока, господин Пит. Причината за сблъсъка между Емприс и Сторстат остана неразкрита до край загадка. Екипажите им са се видели от разстояние 13 км. Когато вече ги делели по-малко от 3 км, между тях се изпречил нисък облак мъгла. Капитан Кендъл, управляващ Емприс, дал заповед за пълен назад и за спиране на машините. Това било грешка, трябвало е да продължи по пътя си. Мъжете в кормилната рубка на Сторстат се объркали, като видели, че Емприс изчезнал в мъглата. Помислили, че лайнерът се приближава към тях отляво на носа им, а всъщност, поради изключените си двигатели, той се носел свободно по повърхността към десния им борт. Първият помощник капитан на Сторстат дал заповед за прехвърляне на кормилото на десния борт и това осъдило Емприса в Айланд и пътниците и на гибел. Люма прекъсна разказа си, за да посочи един леден къс с площ, почти един акър. Тази година имахме необичайно студена за сезона зима. Нагоре по течението, в продължение на цели 240 км, реката е все още замръзнала. Пит мълчеше и бавно отпиваше от чая си. 6000 тонни яд Сторстат, продължи Люма, натоварен с 11 тона въглища, се врязал в средата на Емприс, откъртвайки зееща пробойна, висока 7 метра и широка 4,5 метра. Само след 14 минути Емприс се понесъл към дъното, отнасяйки с себе си повече от 1000 души. Странно е, че толкова бързо е бил забравен корабът, отбеляза замислен Пит. Да, попитайте който и да е в Штатите и Европа за Емприс и всеки ще ви каже, че никога не е чувал за него. Едва ли не е престъпление да се забравят така кораби. Но вие не сте го забравил. Нито някой от провинция Квебек, каза Люма и посочи на изток. Точно зад Пуантопер, на английски, върхът на Отеца, в малко гробище, което все още се поддържа от канадската тихоокеанска железопътна линия, лежат 88 неразпознати жертви на трагедията. По лицето на Люма се изписа огромна скръб. Той продължи да разказва с ужасяващи точни цифри за загиналите, сякаш потъването на кораба беше станало вчера. Армията на спасението също си спомня. От 171 души, които пътували за Лондон, се спасили само 26-ма. Всяка година те отслужват панихида за техните мъртъвци в гробището Монплезан в Торонто. Научих, че Емприс е погълнал целия ви живот. Изпитвам дълбоки чувства към Емприс. Той е нещо като голяма любов, която обсебва някои мъже, като видят портрет на жена, умряла много преди те да са се родили. Аз пък разчитам повече на плътта, отколкото на въображението, каза Пит. Понякога въображението се отплаща по-добре, отвърна Люма с замечтан израз. После изведнъж се сепна и завъртя кормилото, за да избегне един леден къс, който се зададе по пътя на яхтата. Когато стане топло, между юни и септември, се гмуркам поне 30 пъти към останките от кораба. В какво състояние е той? Само тук там се е разпаднал на части.
И все пак съвсем не изглежда зле, като си помисли човек, че вече 75 години е под водата. Предполагам, че това се дължи на прясната вода от реката, която разводнява солеността от източните морски води. Някои от горните преградни стени са паднали върху горната надстройка, но останалата част на кораба е съвсем запазена. На каква дълбочина се намира? На около 50 метра. Доста дълбочко загмуркане с бутилка под налягане, но се справям. Люма затвори дроселите и изключи двигателите, оставяйки яхтата да се носи по течението. После се обърна с лице към Пит. Кажете ми, господин Пит, защо се интересувате от Емприс? Защо потърсихте именно мен? Търся сведения за един пътник на име Харви Шилдс, който е потънал с кораба. Казаха ми, че никой не знае повече за Емприс от Джио Люма. Люма обмисли известно време отговора му, после рече. Да, спомням си, че имаше един Харви Шилдс сред жертвите. Но никой от оцелелите не е споменал нищо за него, когато е описвал потъването. Вероятно той е един от близо 700-те, които все още лежат погребани в гниещия корпус. Може би са го открили, но не са го разпознали, като онези, които лежат в гробището от тата върха на отеца. Люма поклати глава. Там са предимно пътници от трета класа. А Шилдс е бил английски дипломат, важен човек. Тялото му е трябвало да бъде разпознато. Пит остави чашата си на страна. В такъв случай моето търсене приключва. О, не, господин Пит, не приключва тук. Пит го погледна, без да продума. Там, долу, продължи Люма, кимайки към палубата, точно под нас лежи Емприс оф Айланд. После посочи прозореца на една кабина. Ей, там плава неговият обозначителен знак. На 15 метра от левия борт на яхтата върху ледената река леко се издигаше и спускаше оранжев буй, чието въже бе изпънато през тъмните води надолу към смълчания разбит кораб. 30. Малко след залез слънце Пит отби от щатската пътна артерия взетата под наем миникола и навлезе в тесен павирен път, граничещ с река Хътсън. Отмина край пътен камък, отбелязващ битка от американската революция, и се изкуши да спре и да се разтъпче, но реши да не се бави, за да стигне до целта си, преди да се е стъмнило. Живописната река беше красива дори и в чезнещата светлина. Крайбрежната ивица, която стигаше до ръба на водата, блестеше под сипещия се сняг на късната зима. Пит спря да налее бензин на малка бензиностанция край град Коксаки. Продавачът, възрастен мъж с избелял работен комбинезон, седеше в канцеларията, вдигнал крака върху метално столче до печка с дърва. Пит си наля бензин и влезе вътре. Продавачът наклони глава встрани от него, за да види брояча на колонката. Май прави точно 20 долара, рече той. Пит му подаде пари в брой. Колко още има до Лакетшър? Мъжът присви подозрително очи и огледа Пит като с детектор. Лакетшър ли? Че то от години не се казва така. Всъщност селището вече не съществува. Призрачно селище в северен Нью-Йорк. Да беше в югозападната пустиня, щеше да прозвучи по-вероятно. Нямаше га, господине. Когато през 49-та година железопътната линия бе разрушена, Лакетшър западна и с него се свърши. Повечето от сградите бяха подпалени от вандали. Сега там не живее никой, освен неколцина, които правят статуи. Останало ли е нещо от железопътната линия? Поинтересува се Пит. Почти нищо, отвърна старецът и лицето му прие замислен вид. И това е толкова жалко. Додаде след малко и свира мене. Е, поне се разминахме с дизеловото гориво, което само щеше да ни усмърдява. Последният влак, който минаваше от тук, се движеше с пара. Може би някой ден парата ще се върне отново. Аз няма да го доживея. Продавачът на бензин загледа Пит с нарастващо уважение. Какво толкова ви интересува една запустяла ЖП линия? Луд съм по влакове, излъга Пит без никакво колебание. Той като че ли почваше да го прави много умело напоследък. Особен интерес проявявам към класическите влакове. В момента правя справки за Манхатън Лимитит от северните линии Нью Йорк и Квебек. Онзи, дето падна от моста до Вили, нали знаете, тогава загинаха 100 души. Да, отвърна с равен тон Пит, знам. Старецът се обърна и погледна през прозореца. Манхатън Лимитит е по-различен от другите, рече той. Човек винаги може да познае кога се задава по коловоза. Има си свой специфичен шум. Пит не беше сигурен, че е чул добре. Възрастният човек говореше в сегашно време. Сигурно имате предвид друг влак. Не, господине. Виждал съм как старият Манхатън Лимитит се приближава с грохот и отминава потраквайки, с надута свирка и блеснали фарове, точно както в нощта, когато падна в реката. Ветеранът описваше как е видял влака Фантом толкова равнодушно, сякаш говореше за времето. Вече се здрачаваше, когато Пит спря колата край малка отбивка на пътя.
От север духаше студен вятър и той затвори догоре ципа на коженото си шофьорско яке и вдигна яката. Нахлузи плетена скиорска шапка на главата, слезе от колата и заключи вратите. Докато крачеше тежко към реката през замръзналото поле и ботушите му затъваха в 10 сантиметрови ясняк, западното небе промени цвета си от оранжев в синьо-пурпурен. Сети се, че забрави ръкавиците си в колата, но предпочете, вместо да се връща и да губи ценни минути от намаляващата дневна светлина, да напъха по-дълбоко ръце в джобовете на якето си. Наклонът беше стръмен и се налагаше да използва и ръце, за да се изкатери по хлъзгавата повърхност. Най-сетне, с вкоченени от студ пръсти, той се озова на отдавна изоставения релсов път. На места той беше напълно разяден от ръжда и покрит с сплетени мъртви и замръзнали бурени, подаващи се от снега. Оживеният някога коловоз се беше превърнал в далечен спомен. На слабата светлина погледът на Пит попадна на издайнически реликви от миналото. Няколко разядени траверси, наполовина заровени в земята, един ръждясал крампон, разхвърляни камъчета от баластровата настилка. Телеграфните стълбове бяха на мястото си и се губеха в безкрайността като редица от изостанали от частта си, преуморени от битки войници. Нито една от потъмнелите им от времето напречни гради не липсваше. Пит се ориентира и закрачи по леко извития път, водещ по наклона към пустия прелез на моста. Въздухът беше ледено студен и щипеше ноздрите му. Дъхът му образуваше безформени облачета, които бързо се разнасяха във въздуха. Пред него изскочи заек и побягна надолу по насипа. Здрачът премина в мрак и сянката на Пит изчезна. Той се спря и погледна към заледената река на 46 метра под него. Каменните брегови устой на моста до Вилхътсън като че ли не водеха на никъде. Две самотни междинни подпори стърчаха като мърляви часовой от водата, която се въртеше около основите им. Нямаше и помен от 152-метровата дъгова форма, която някога бяха поддържали. Мостът изобщо не беше поправен. Главният коловоз беше построен по на юг, където се пресичаше с по-нов и по-здрав висящ отвод. Пит приклекна и стоя дълго време така, опитвайки се да добие зрителна представа за съдбовната нощ, и едва ли не видя как червените светлини на последния вагон постепенно се смаляваха, докато влакът фучеше по огромния централен свод, дори чу писъка на огъващ се метал, после шумния плисък от падането му в безразличната река. Унесът му бе прекъснат от друг звук, пронизително стенание в далечината. Той скочи на крака и се ослуша. Не долови нищо друго, освен шепота на вятъра. След малко стенанието отново се чу. Той идваше някъде от север и срещайки по пътя си зловещите стръмни скали на Хътсън, ехото му се повтаряше и преповтаряше. Това беше свирка на влак. Изведнъж Пит видя как една жълтеникава светлина се приближава неотклонно към него. След малко слухът му долови и други звуци, стържещ тропот и съскане на пара. Невидими птици, подплашени от внезапния шум, изпърхаха с крила към черното небе. Пит не смееше да повярва в истинността на това, което несъмнено бе видял. Беше невъзможно влак да препуска по несъществуващите релси върху запусната баластра. Той стоеше неподвижен, без да чувства студа, и търсеше обяснение, но умът му отказваше да откликне на възприятията му, а в това време писъкът на локомотивната свирка ставаше все по-силен, светлината – все по-ярка. В продължение на може би 10, а може би и на 20 секунди Пит застина на място като дърветата по край коловоза. Адреналинът нахлу в кръвоносните му съдове и задръжките на страха се отприщиха и пометоха всичките му логични разсъждения. Клещите на паниката се затегнаха около стомаха му и той започна да губи чувството си за реалност. Острата свирка прониза отново нощта и миг след това ужасът се зададе от към завоя и затрополи шумно по наклона към липсващия мост, а предният прожектор закова на място Пит с ослепителната си светлина. Пит изобщо нямаше представа колко дълго бе наблюдавал смаяно нова, което дълбоко в себе си съзнаваше, че е свръхестествено явление. По едно време започна да изпитва чувство за самосъхранение и се огледа, за да види на къде да побегне. Тесните страни на насипа се спускаха в непрогледния мрак, а зад него беше отвесният склон към реката. Почувства се вкъпан пред прага на необятна празнота. Призрачният локомотив се приближаваше неотклонно, дрънченето на камбаната му вече се чуваше ясно сред грохота от отработената пара. Но изведнъж гняв измести страха на Пит, гняв, породен от части от собствената му безпомощност, от части от забавените му реакции. Мигът, който му бе нужен, за да вземе решение, му се стори дълъг цяла вечност. Оставаше му открита една единствена посока и той се вкопчи за нея. Като спринтьор, стартирал след сигналния изстрел, той се втурна по наклона в неминуем сблъсък с неизвестността.